пълнящи скари, кулинарни игри и томболи и богата фолклорна програма бе открито 16-то издание на празника на Горно-Оряховския суджук. За три дни кулинарният фест привлече хиляди гости от цялата страна. През 2007 година три месопреработвателни фирми от Горна Оряховица и местната управа организират за пръв път празник в чест на прочутия деликатес. И за поредна година, за вече 8-ма с нашата фирма, честваме и Горно-Оряховския суджук. Той е един велик празник за нашия град, където успяхме да го защитим като географско указание и сме трети фирми, които произвеждаме този суджук. И това са едни много хубави тържества за Горна Оряховица. По този начин връщаме старите спомени, тъй като суджукът има една петвековна история, Горна Оряховския по-специално. И във времето се е развило, винаги е имало някакви тържества във връзка с Горно-Оряховския суджук. И вече след като го законихме като географско указание, това стана един всенароден празник от 3 дена, който се провежда в Горно-Оряховица. Защитено географско указание точно това указва, че трябва да се произвежда само на територията на град Горно-Оряховица. Доказали сме, че тук има един уникален климат, който спомага за бързото изсушаване, за правилното изсъхване на продукта. Горно-Оряховският суджук е и първият български продукт, който е регистриран като уникална марка в Европейската комисия. Организираме този прекрасен празник и сме широко отворени да посрещаме нашите гости и да дегустират и опитват вкусните горно-оряховски суджуци. Първото защитено географско указание е Горно-Оряховския суджук през 2010 година. Вкусовите качества на суджука са уникални. Хубавото месо, хубавата суровина и подправките, и най-вече климата, който го има Горно-Оряховица. Тази годишния празник участваха и много самодейци от близките села, които също организират кулинарни празници. Това 16-то издание всъщност се включиха и доста от читалища в нашата община. Тук са хората от село Върбица, които са популярни вече с Дрипавата баница, но този път са Дрипавата баница с суджук. Тук са и читалището в Янтра, които са традиционни с техния традиционен янтраджински боб, но този път приготвен с суджук. През тази година мисля, че посещаемостта е много по-голяма. Надявам се през следващите години наистина да придобие, защо не като рожен. Част от производителите са с затворен цикъл и осигуряват говеждо за производството. Други се оплакват, че все по-трудно намират суровина, родно производство и прибягват до внос, което не влияе обаче на качеството на суджука. България е много голям, не малък, но говорим за замразено месо. А в принцип все още ние този продукт не дръзваме да го правим от замразено месо. Изцяло се произвежда само от охладено месо. Гледаме да е българско месото, но въпреки всичко не е достатъчно това на пазара. Години наред вече го говориме да подсигурят на фермерите, които отглеждат такива породи, защото първо за селектирането на тази порода са нужни не по-малко от 10 години, което си е един дълъг период. И те сега трябва да вкарат тия породи, те са доста скъпи. Трябва да ги отглеждат. Малко по-голяма е издръжката на целия този период и вероятно се нуждаят от субсидии най-вече. И от по-сериозни субсидии, за да могат да произвеждат и да ни ходим да купуваме румънско месо или европейско месо. Да. Независимо от това, че е охладено, аз мисля, че трябва да си е нашето българско месото или да се запази, да се запази рецептата. По този начин ще се открият и повече работни места. Виждам, че от младите хора вече има интерес, млади фермери връщат се от града към селата и то е едно сериозен поток така от млади хора, което е много хубаво. И може би те ще имат вече интерес, когато не са на загуба. Тук не говорим за печалби. Никога не могат да се спечели в животновътството. Няма такъв случай. Дори в целия свят. Но поне да запазим отрасъла и по някакъв начин и хората се чувстват доволни, ангажирани, ще открият работни места. Hey!
цялата страна се стекоха в Горна Оряховица, за да опитат суджук на скара или нарязано на тънко мезе по лято обилно с бира. Дошла съм си от Кипър специално, за да си купя горнооряховски суджук, защото е невероятен. Купуваме всякакви вид суджуци, но като горнооряховски я няма. А ще занесете ли в Кипър на вашето? Разбира се, за това съм дошла, за да им покажа на какво се казва горнооряховски суджук. От малка помня вкуса му и им разказвам за горнооряховски суджук и искам да опитат, за да разберат какво е вкуса. Много хубава традиция и дълголетна традиция, която се насъди в Горна Оряховица и в околността. Много хора се събират и много хора се радват на този хубав летен празник. Много е хубаво. Желая на горнооряховци да са живи и здрави и трябва да запазим българските традиции. Печене има вкус, защото се пече, а другия сухия. Кой както обичат, и двата са великолепни. Всяка година се излъчва и е много хубаво. Трябва да има за всяко едно нещо празник, за да се знае. Ами аз по принцип съм любителка на сухия суджук. Месопреработвателните фирми са вече утвърдени на пазара не само с марката горно-оряховски суджук, но и с богата гама от сурово сушени колбаси и деликатеси. Ние произвеждаме над 30-35 вида сурово сушени. Ние сме се специализирали да произвеждаме сурово сушени колбаси и деликатеси, както еленски бут, пелелена, пастърма, няколко вида суджуци. И за вътрешен пазар? Това. Освен за вътрешния пазар, ние работим и, бих казал, доста страни от Европейска съюз. И основно фирмата ми е насочена към производство на сурово сушени продукти. И те са около 100-120 видови с техните разновидности, нали, зависимост от как се представя в търговската мрежа, стават някъде около 200. И основно за вътрешен пазар? А, не, доста стока изнасям и за Европейския съюз. За кои държави? Ами почти за цяла Европа. Изнасям и съответно с етикети на съответния език, за да може контролните органи в съответната държава да проверяват за съдържанието и какво е налично в този продукт. А рецептата на вкусния деликатес суджукарите пазят дълбока тайна, като доверяват, че не ползват никакви добавки в екологичната суровина и че тукашният климат е важен фактор за него. Уникалният климат, който има тук и никъде на друго място, спомага за доброто изсушаване на продукта, за правилното изсушаване на продукта. Но въпреки всичко, суджука се произвежда под много строг контрол. Ежемесечно, ежегодно идват при нас от бабки, идват сертифициращи, аудитиращи фирми. Всичко е под контрол, всичко е много качествено, много отговорно. Има определени рецепти, които са написани, нали, в много книги за горнооряховския суджук. Тя е класическа рецепта. Тук може да отбележим, че в него няма никакви ета. Нали, освен една Силистра, произвеждаш се по старата си технология, с това говори за, нали, висока екология в суджука, може да говорим, че е най-чистия продукт в момента от всички останали продукти. Освен в туристическа атракция, празникът на суджука подпомага местните производители и промотира марката отвъд пределите на България.